О, какъв интересен магазин! Да видим. Явно има нещо магическо и интересно там. О, хайде да влезем! Колко е забавно тук! Колко интересно! Всички тези магически неща! О, погледни всичко! Какво е това? Магическа книга! Колко яко! Чакай, какво? О, затвори това! Какво е това? О, добре, нека видим. Вау, много интересно. Ох, какво става? О, не отваряй сейфа. О, той е магически. О, човече. Клиентите ми си тръгнаха. Къде сме? Какво е това? Вау! Интересни сейфове! Аз ще отворя първи. Явно има нещо много интересно. О, колко отвратително! Това са червени лукчета. Не искам да ги ям. Хайде, поне опитай. О, не мога да направя това! О, но трябва! Добре, ще отхапя. Какъв ужасен вкус! Колко си нещастен, но ние сме късметли. Ще заплача! Гримът ми ще се разтече! О, не! Как го направи тя? Чудя се какво имам аз. О, каква радост! Чудесно! Невероятно, Твикс. Свали опаковката и нека го изядем с удоволствие. Първо ще взема една пръчка. Не, няма да споделя. Хайде. Не, ти имаш свой. Добре, какво имам? Какво прекрасно устройство! Изглежда като магически пистолет, пише. Залепи тук! Много интересно. О, какво е това? Какво става с моя лук? Какво? Защо сега имам два? О, съжалявам. Опа, имам страхотна идея. Един шоколадов бар е добър, но не толкова добър, колкото два. Ах, толкова е яко. Обичам Твикс. Ще изям цяла планина от тях. Ще погълна тези бомбони и няма да оставя троха. И мисля, че също съм разбрал какво ще направя. Ще натисна бутона и... Не дей! Виж, проработи! Имам го! Сега имам няколко приятели! Здравейте, момичета! Хей, това е просто брилянтно. Да, споделих лука си. Хайде. О, хайде да ядем, момичета. Това е наистина страхотна идея. Хайде. О, отвратително. Не мога повече. Нека отворя сейфа си. Ще бъде интересно. Вау, сладки маршмелоу. Да, това ще ям. Имам късмет. О, дай ни го, моля! Това ли искаш? Да. О, не. Разбира се, че не. Ще изям цялата турба сам. Толкова са вкусни. О, забрави! О, не ме, мами! Каквото и да е! Да видим, какво? О, не! Имам ужасна люта напитка. Добре, ще бъда смел. Ох, горе! Какъв кошмар! Тишам огън! Какъв ужас! Но имам идея. Сега ще сложа маршмелоу на пръчка и ще ги изпека. Това ще бъде много по-добре. О, да. Препечени маршмелоу. Обожавам ги. Оказва се много по-добре. Маршмелоуите имат вкус на огън. Вау! И още една порция. Много е интересно какво имам там. Какво е това? Не. Добре! Мисля, че знам какво да направя. Това е магическа глава и имам... О, какво имам? Чакай, какво? О, има вода. О, знам! Можем всъщност да го използваме, за да помогнем с печатането. Хайде да го направим. О, благодаря, много благодаря. Но останах без препечени маршмелоу.
Този път нека аз го отворя първо. Вкусен и сладък сладоледен фуниха. Уау! А топките са толкова красиви и цветни. Ще ям синята първо. О, да, чудесен вкус. О, моля, дайте ни малко сладолед! Не искам да губя време, така че нека видим. Това е котешка храна. О, отвратително. Отвратително е, но ето. Благодаря. Какво да правя сега? Да ям ли тази отвратителна котешка храна? Непоносимо е да я ям. Добре, по-добре отвори сейфа си. Добре, ще отворя сейфа си. Имам 3D писалка тук. Много интересно. Пише магия, което означава, че писалката е магическа. Какво да нарисувам? Сладолед, нали? Толкова много го исках. Фуника и няколко топки. Вау, сега ще ям. Сладоледа ми е истински. Вау, писалката наистина е магическа. Това е толкова яко и аз искам да направя нещо. Разбира се, ще нарисувам котка. В крайна сметка, на кого друг да дам тази храна? Ще нарисувам много сладко котенце. Работата е свършена. И аз го направих, ура! Котенце, наслаждавай се! Да, справяш се страхотно. Хей, момичета, сега отварям сейфа. Аз ще съм първа. Явно има нещо вкусно. О, да, харесва ми. Това са мармаладени очи. Не, това е само за мен. Няма да дам на никого парче. Как мога да ям с тези клечки? Това е невъзможно. Каквото и да е, ще опитам. Добре, внимателно, нежно, още малко и... О, не! Хайде, ще ти помогна. О, каква красота си ти! Влюбен съм! Моля, дай ми това мармаладено око и ме нахрани. Просто е страхотно. Обичам как ти... Хей, събуди се! Какво правиш? Това е странно. О, човече. Вземи клечките за хранене. Да видим какво имам. О, не, това са ужасни хлебарки. Губя съзнание. О, ставай! Така или иначе трябва да го направиш. Но те са ужасни. Може би пръчките ще ти помогнат. Разбира се, малко вероятно е, но мисля, че ще ми помогнат малко. Добре. О, боже мой, току-що изядох хлебарка. О, отвратително! Какъв кошмар. Бързо, отвори твоята. Ще я отворя сега. Добре, какво има там? О, мои скъпи клиенти, те не купиха... Чакай, какво? О, свободен! О, ура! Отново сме тук. Радвам се да те видя. Благодаря ти много. Магазинът ти е страхотен. Добре, чао! О, чао, успех. Не. Ще затворя сейфа. Има ново предизвикателство в Парапа. И така, откъде да започна? Нека направим първия сладолед. Обичам ванилов и малко мармаладен лед. Мисля, че тази комбинация ще бъде фантастична. Смесвам го. Сладоледът е готов. Остава само да го изсипя в машината. Аз искам малко експлодиращ карамел. Така че този вкусен фуника е готова да приготвим следващата. Ще взема портокалов сладолед, но много хора всъщност го харесват. О, нека го вземем. Миризливото сирене. Никой не го харесва, със сигурност. Добре, смесваме го. Уф, ужасно е. Това е. Няма нужда да го миришем и просто го слагаме. И разбира се, няколко пилешки бутчета. Изглежда смешно. Като рога. Чудя се кой ще получим. Момичета, нека решим. Коя ще вземете? Чудесно, Нанси. Вземи най-красивата.
Вау, изглежда красиво! Страхотна. Има страхотен вкус! А това е експлодиращ карамел! Вау! Не мога да чакам повече. Ще извадя фунийката си. Ох, какво е това? Нанси, искаш ли да се сменим? Това е добре. О, идея! Ако не искаш да споделяш, тогава има причина да развалиш апетита си. Виж тези. Нанси, какво правиш? Не е много вкусно! Защо не мога да го изплюя? Не мога да го задържа в устата си! О, не! Нещо ще се случи! Съжалявам, Нанси. Това беше любимата ми чанта. О, какво да използвам сега? И така, какво друго мога да измисля? Добре, ще взема ягодов сладолед. По някаква причина децата го харесват. И малко червено месо, нека го смеси. Добре, изливаме сместа за сладолед в машината в гофретения фуника. И поръсваме с малко рибки тук. Ще стане. Мирише ужасно, но добре. Изглежда страшно. Браво! Да продължим. Ще взема сладолед слайм. Има хубав свеж цвят. И, тези бодли. Ще взема кактус. Но първо нека се отървем от иглите. Така че, всъщност, не е опасно. Сложете го в блендър, включете го и всичко е готово. Сега го изливаме в нашата машина, в фунийката и изглежда интересно. Игли. Нека ги сложим отгоре. Сега можеш да го опиташ. Какъв сладолед ще вземеш? Ани, избери. Не? Тогава може би Нанси може да помогне. Перфектно. Или може би не. Ура! Ако Нанси има страшен, тогава аз определено ще имам вкусен. Но не изглежда така. Нанси, Хайде. Искаш ли го? Хайде, Ани. Не винаги е просто вкусен сладолед. Изглежда, че езикът ще боли дълго време. Нанси, на какво се смееш? Опита ли вече сладоледа си с риба? Сладоледът на Ани е лош, но твоят не е по-добър. да, знам. Дори не искам да го погледна. Всички тези малки глави. Има нещо месесто. Защо има месо тук? Не мога да го преглътна. Мисля, че лицето на Ани е в беда. Значи, все още имам няколко идеи. Ще сложа любимия си ванилов сладолед в блендъра и... броколи. Дори изглежда странно. Защо хората ядат това? Готово. Ще излея тази смес в машината и след това моята фунийка. Добре, всъщност изглежда красиво. Готино! Добави малко пръски отгоре. Ще имаме яйца. Ето така. Да продължим. Какво ще се случи след това? Моето любимо сладолед с лайм. Отдавна не съм правила нещо вкусно, затова ще сложим малко скитълс и ще го разбъркаме. Готово! Какъв красив розов цвят! Нека го излеем! Мисля, че мармаладите ще са полезни тук. Перфектно. Кой ще бъде първи? Ани, искаш ли да? Хайде, кой фунийка искаш? Вау! Вкусът е страхотен! А тези мармаладени червеи, нека ги опитаме с сладолед. Вау! Това е най-вкусният сладолед днес! Толкова е хубаво! Напълно съм щастлив. Нанси, сега е твой ред. И аз трябва да съм късметлийка. Защо имам яйца на фунийката си? Как да го ям? Явно ще трябва. Само една малка хапка. Просто ще забравя за яйцата. Това е отвратително. Не искам да го правя. Добре, мога да се справя. Или не. Нанси, спри да го изплюваш. Здравейте, момичета! Ще ви направя страхотно сладоледче. Една топка от любимия ви ванилов, няколко шоколадови топчета и го включвам.
Ще изсипя сместа в машината. А сега ще добавим малко пръски отгоре. Чудесно! Орео, това ще го направи още по-добро. Следва отново любимият ми ванилов сладолед. Малко лък. Да, те определено ще развалят ваниловия ми сладолед, но нека го направим за предизвикателството. Готови. Изсипвам го в машината. Не забравяйте за фуниката. И малко пръски. Вау, тези малки октоподи. Благодаря ти, Тед, за твоите красиви фуники. Кой ще бъде първи? Нанси? Добре, На какво се смееш? Вземи си фуниката скоро. Нека да опитаме. Колко е вкусно! Шоколадов сладолед и орео. Какво може да бъде по-съвършено? О, Нани, е толкова вкусно, но какво за мен? Ужасно е. Също така мирише ужасно. Трябва да го изядем. Нека опитаме октопода. Вкусът му е като да пиеш вода от морето, а сладоледът също ужасен. Вау, Нанси, не знаех, че можеш да го направиш. Вау! О, не. Да, това беше очаквано. И така, останаха последните фуники. Какво да взема? Нека направим това. Ще използвам малко паста за зъби. Мента и паста за зъби. Да, няма да се налага да си миеш зъбите известно време. Смесвам го, готово, изсипвам го в машината. Слагам фуника и най-трудното нещо са пръските. Ще използвам малко ментос. Идеално за ментов сладолед. Сега малко лимонов сладолед. Не всеки знае какво е това, но това е малко киселинност. Ще свърши работа. Нека го излем в машината. Разбира се, фуника. А за поръски, кисели бомбони перфектно пасват. Лицето им ще се зачерви. Добре, време е да го опитаме. Сладоледът изглежда страхотно. Кой иска да бъде първи? Искате ли да отидем заедно? Страхотно. Хайде, момичета. Как ти харесва? Страхотно. Какво става с лицата ви? Виждам, че на Нанси й хареса, но е малко прекалено кисело, а Ани? Добре, нека видим. Изглежда страхотно, но... О, да! Без никакви но. Добро е. Това е мента. О, чакай. Нещо не е наред. Имам супер леден дъх. Така че, не знам какво да измисля повече, затова ще взема една лъжица карамелен сладолед и ще добавя горещ сос табаско към него. Да го направим. Готово! Както обикновено, машината, фуниката и малко поръски. Нека поръските да бъдат лют червен пипер. Това е чудесно за табаско. Продължаваме. Искам отново да използвам ягодов сладолед и да добавя малко диня към него. О, толкова е вкусно! Разбъркваме го. Готово! Нека изсипем тази плодова смес в машината. И малко дъвка отгоре. Хуба-буба ще бъде страхотно. Кой ще бъде първи? Ани, хайде! Това сладолед изглежда супер яко. Кажи ни, вкусно ли е? Да, можеш да правиш балончета с тази дъвка. Готино! Това определено е късмет. О, Нанси, внимавай следващия път. Добре, опитай твоето. Ами, какво е това? Изглежда страшно. Устата ми гори! О, не! Тед, какво сложи в фуниката? Нанси стана дракон! Побързай и я спаси! Ура, имаше пожарогасител. Нанси, как се чувстваш? Вие бяхте невероятни.